Тек остава маняци, аз съм Сашо и днес си играе лига и от отбора ми имаме Сурак Тролър, която отиля лице и аз, понеже знаете, не играе спорт, няма и да и пикна, пък и тя троли. И не му е интересува. Вижте, съм учен да подводим. Нарочно пикнах ти му. Надявам се, че чувам. Както забелязах, вече се оправих проблема. Било ми от настройките. Ми от микрофона. И съм се намалил играта да ме чувате по-добре. Надявам се да се чувам силно, както се чувам на предишните клипове, които снимах. Просто бизика таква инфарма и съм учен да я прецякам в ускитуете. Няма само че го взема, защото ме мързи. По-интересно е да я фейлвам. Хитуете или аз да ги ускитвам, да я знам. Жалко бизика так, но... Ну, тоже няма го взема. Ще филвам фарма, защото някак го взема. Добре, големия са пробвам да го открана. Е, не успяхме. Ще аз се заплюя топ или ADC, обаче вечерта не съм се изключил компа, понеже, нали, както видяхте, качих клипове. Даже някой ги спрях. Мисля, че беше... Дава за SMP сервера ни. И между другото да кажа, вече може официално да ми кажете мапове за 1.9 прайс сервера да не лаги. На 1.8 лаги, но на 1.9 върви идеално. Никакъв лаг, нищо. И в момента сме сложили някакъв мап там. Не го знам точно какво. Да, ще изимам киловете. За няма фарма, за мен и киловете. Въпреки че едното без другото ни варяма. Вау. Също така може да после да снимам пап в Ghost SMP, как ги пръска малко на кит PP-то им ме наричат хакер. Ще е доста забавно. И тук са набрах башото и стане. Да дочи сериал хора. Две в едно е пред 300-ната.
be I'm 2-1 no and 2-1 and 2-1 and still killing tourist. Ако бях вен и дабл кил мога ги направя. Не спрем много атак спид, смисъл ще направя нормален тимо билд. Да праскаме демидж. Не искам атак спид, защото атак спид принцип го цъкам само джунгла. И там наш ростут, разбира се, смисъл той е... Айде да кажем тимо на лейн, наш ростут му е достатъчно като атак спид. И си направя един билд, който съдържа личбин, защото заради това кю бредка сураката стъкна. И смисъл то, то с лиш бенкито прави двоен демидж, смисъл, нали му знаете пасива. Както е зрял като се купи това. Айсборн гаунтлета. Пожа прави двоен демидж скил. Пък и дава АП, мана и кулдаун. И мув он спид. Което е добре. И е в рекомендед, разбира се. И дава 80 АП, което е достатъчно за това, ето, пак не върна ли това също. Примерно сега на шорсто тъщим да е 50 атак, спит 80 АП, лич бей на ето 80 АП, това е 160 АП. Майко. Може ти хора 2-1 си ги правя. Той моргът или флаша? Май тя флаш. Или тя просто бяга, не знам. Ма Тристан флаша. Ти го видя. Както обещах, че снимам на лига, ето ме, снимам. Фьора фидва, тауна. 1-3. С грешнята ми. И как ми го взе, не може да стъкна шибалното кю. Може да снимам пак на синшоса. Мисля, пуснатия пак. Пак ще пуска тура в пъту. Не знам точно на коя дата и мисля да снимам и на него. И One for All би трябвало да пускат. Де да знам, кажете ако искате да снимам на всички модове, които ще пускат. В смисъл Hexa Kill едва ли ще го пускат. Тауър. Как са хилна, бе?
uite așa, măi. Nu, gal, numai utna, naisina. Smisel, super șibănă, mă utna, ta cucică. Тя играе на Quick Cast, личи смисъл, докато във въздуха мята бомби и пуска лут. То е невъзможно, просто трябва с някакъв смисъл да спамиш мишката като побъркан, което е също така невъзможно. Фьора умира. Вижте, хора, виждат. Погледнете Йошината, значи. Добре, 3-3, не знам как, обаче и пъшка трета, тя седи и съби. Не мога да имам фарм. Значи аз не фармя, а имам повече от нея. Тройно колко от нея. Даже почти четворно. Прецакам на сол, пак гъбите влязо. Гъбите ми. Играем с габарчо. Вау, хекс дринга. Хекс дринга, вау. Ти сам зарад ме ли се губи одна? Вау. Да, тут. Омагата се активит на хекс дринкара. А, фак. Умре. Престанка ще умре. Добре, да е тауър, да е вин. Tower dive successful. An enemy has been slain. Добре, ти ще направим. Доста добре се развива играта на бота. И също така и в този клип може да пишете, ако сте съгласни да снимаме влогове с Крис. Как сме примерно навънка и играем нещо, в принцип играем покер. Или някакви такива неща, да я знам. Айде пишете в коментарите, нищо го измислим. Все нещо ще... Добре, останах без мана от 2-3 гъби. И то стана без кръв от 2-3 мои. Овчая бе, аз да. Мислихме да е тролен, обаче споразумихме се. Умен човек е. Ето го бермудския триъгълник, ако някой влезе тук. Не прилича много на триъгълника, ама ако някой влезе, няма да излезе от тук. О, не пази гъбите. Какво? Та са пили, бе. Та фък, та сега да ми наби такъв димич. Охо-хо. Тя ма хекс. Рипа, ме едно. Уп. Ааа. 20 кръв. Банана, мен. Шут. Топли нас фидва и не го еба нищо. Чакайте, ще направи грешка. Бюзон, първо това. Ще имам и доста муван спид, сега казвам, хора. Бъдем спид. Просто някакът го гоним едно W. Даже и се налага флашове, машове, всичко ще правим.
Виж, две бейзика атаки. Половина там кръв. Това е, ето защо взима нашото тулт. Спер опнато айтъмче. За трета. Опто сме по сайта. Рип. Бър, няма да умър. А, зареди ми кюто, фак. Трябваше да го цъпна. Добре, че ще го продадем да взема АП. О, what the fuck, аз цъкна да си купя друга ли, бе? Аре, бе, то де се цъкаш, че? Сменява, верно. Не, бе, чакай, ундо. Ще чакай ми гото. Искам повече АП. А, да, бе, то верно. Ти. Фък? Да фък? Нищо става? Да фак? А. То можело. Бермудският триъгълник става на бермудски полукръг. Направо. И сега отиваме. Мордя Кайзер ще го убим. Ако живее тога си. Ой, Ренгарчо. Тук къде си? За си обаче. Сай Дрик ще взима хора. Та ще умри. Дим си гарма дума. Ей! Поне взехме Дрейка, хора. В смисъл, заради Дрейка умряха. Ако не фокусвах Дрейка да се ме ебал, обаче Дрейка е по-важен. Не съм за килове. Ето, тя пак се умря. О, фак, пак ми звънят по теле, а не. Извинявай се, деца, че ти просто... Те от... Това, като звънят по телефона. Аре, колко спи? 428. Нито само че аз направих умуван спи иде. Вау, фюрата. Вау, фюра няма още хидра. Аз правя третия айтъм. А нените айтъми не са толкова скъпи. Да помогнем. Много ми харесва вече той стренджа на Тимо, ноута му. Мисля, супер по-удобно от старото. Гледайте, още повече демидж прави с бейзик атаки. Минимум две бейзик атаки. О, е сега станем инвизибл, той тактика. Дава атак спид, гледайте сега. Туф. Виндранкаш. О, педалдо. Тум. Аре. Направих са кютва интерите хора. О, вече имаме удан си хуй. Абе. Ренгарчо. Виж този демидж. Погледнете. Уникален. О, фак. Ще го няма поизвам. Утре става. О, ревенч. Той ревенча ми се саппорта. Така са прави. Сега правим маска, хора. Просто вече сменя 235 АП. Не знам какво ще правим вече. Аз с 100 АП им правих демидж, но имам 300. С 200, кой знае какво ще им правя. Добре, ето ми не би толкова много, що на тях би толкова много. Не ми е ясно. Наша ростута, да, бизик атаките правят повече демидж, аз. Те от наша ростута. И ето ми би повече демидж за рату и... Аз то сайтън всъщност го взимам и на Джакс, аз му правя доста АП като го игра джунгла. В смисъл, половината им бил те АП.
Не са пе айтами, а такви си хибрити, смисъл, два пе айтама, она е книга, дед прихелваше и наш Рустут. Другото, Хекстич, Гуинсу, мутушка за атак, Спид, Деваурър и е готов. Мисъл, то вече е Блутрейзър, ама. Сета. Нали пак дава атак Спид. Взимах и енчант за жалост, които вече няма. Не съм много баста, защото дязно. Бе, много им скачам те да го кажем. Колко димидж? 320. Ето колко би се набискал. Ой, ся хора, и ся има ревенч. О, колко спит има ми. Мисля, че 455, 489. Абе, предостатъчно. Бърчички сме, като гледам. И то доста. Само ако бягаме или голим някой. Кой саппорт вам вроде кайзер, но... Омага, не может, не флашнах ли. Аз, аз цикам дълбачен лучше не става. И нищо. Важното ти... Ренгар му разказах играта. С Тристана да не си направи... Уау, Тристана има някакъв супер смешен и щупен билд, хора. Уау. Дад банана. Владе Сурака имам повече фарм. Ня. Даже и не съм фармил да си игра. Поне да се прави фул АП. Това де само ще бъдете и банани правят нещо. И то ако изкочат от тими тима са изнасилили. Защото Сурака е сапорт и свършва кръвта. Тя Катерина са героите, които умират най-лесно изобщо цялата игра. Кю, близка така кю. Летя Ренгар. Лагна минета. Вау. Виждате ли как ми спира нета, хора, и се виждам жив и изведнъж умрял. Ето е нещо, което си мразя в интернета, смисъл. Даже не знал какво се е случило. Сам се видях и тук под кула. Ма размятат от играчка. Да, Тауара ни набил 80% от кръвта. 70%. Сейвните са вбуди тя. Ще сте станах мама лайф. Чакай да няма лайф стил. О, сега сдим малко фарм. Да, банана. Я сейчас чего-нибудь хурой. Меня заебишь. Бишь и топа грешка. Ако бях джунгла, можах. Веки убил. Имам атак спит всичко. Ето, маската, билдната. Рабадон, личбин и прайм димджа вече. Даже предпочитам личбина първо. После рабадона. Не правя 0 АП, ама правя 0 димдж. В
Пък и мен целта ми не е да правя АП толкова с много. Ще направим там към 500 на АП. Джунгла, ничи прави толкова с джунгла, прави към 200, ама бейзик атаките ми ланшотват. Мисъл, не го правя, а дя АП си го правя. Просто имам супер много атак спид санти. Вече не съм ги обрал тия миньон тести. Мисъл, на 3 бейзик атаки и то не знам по какъв начин критват, смисъл. Аз пак си имам на шърсту. Ренга. Вау! What the fuck? То ми се метна на гъба. Или се метна на някой ми напред. Че са да убием или Тристана? Че убием ли хора? За Ютуб. О, дабл кил. Искате да видим колко демича набием и на Ренгар. Не се цъкна в кюто, what the fuck. О, да се ти правиш новото демич с кюто. Ой, ти ли дава атака? Мога да спи две чове. What the fuck за коне? 470. Вау, само аз ли го видях, като го купих за първ път да ми даде. Добре си така, да, кулдаун. Спам, на кю. 5 секунди. Сега взимам ата пръчка. Бластен кландър. Като взимам лич бейна, само едно кю и ланшотва просто. Без почти никаква АП. Ако направим 1000 АП, което не искам да го правя, ще трябва силна наша ростута и много други неща. Тук принцип наша ростут, маската и бутишката, ти му почва да прави уникалния демидж смисъл. Magic Penetration ни е 30%, не е толкова сложно. Или чакат колко беше максимално се там. Прави демидж. Ето, ето, вижте просто. Дабл кю, единия даже не го атакнах, луда на всеки като не го взема. Не почаваш, че тяло как не е така. Сега ли да спра, но... Младен, че... Ой, хора. Ако искате, може да изпробвате, да използвате. Или го изпробвайте първо. Я знам, на мен си ми харесва. Вижте, чайче, кроме 1 милион на хука. Ето. Додж левел. Дожнах ми го лайка бос. 2150. Къде да рискуваме? Аре на топа. Ще ходим малко да фармим. Тут. Тутра-та-та-та. Добре, да станахме горе до хубав статус 17-11. Нито фит. Не фит. Омага. Вегар е ще да ме убия, ако не съм бил флашно. Той има АП. Се взема. Част от тях. Пак няма ни стигнат първите хора. Добре. Ще правим нещо Рамбо. Ако умра... Съм нуб. Голяма риска. Йес, успех. Вау. Между другото тия деди как че взете читър, не е вярно, взете ме приятел. От селото ми е. Също и Джакс. Абе просто бронзарите те правят. Те да го кажем. Даже взет няма и 30. Той е 20 или който е там. Колко стабилно изглежда. Чакай едно кю. Не, но ти му биш помогли. Мамо, бейзик атак ти ко ми прави. Око ауто дрейка ти. Или оушен. Саше ви. Око ауто.
Ой, сега ще ти мисля. Как се килва? Добре, този дрейк прави ужасен дим. Е, удар. Добре. Взех ми кил, хора. Аре, бе. Какво? То с мой дим. What the fuck? Добре, сорака ми обра всичко. Как ми набил 900 демидж от тоя, като няма никого апе. Смам повече апе от него. Абе, сета. Тук се беше чисто мой трипъл и сорака обра всичко. Тя нищо не би просто... Пойсъна ми би много бавно през секунда и колко там би, пак тя има атак спид си ги би. Не мога си това с шибаните бананчета. Ето. Демич на сорака бизик атаката. Балкан. Ще стана фул шит бил. Видите. Тиграта трябва да е адна, да ми каже, понеже ме има децата, да ме научи да играе Тристана. Да съм мога да играе, но сигурно е... Мисъл, супер е мощно. Ти си не умря ли, бе? Аз към, че умря, я оставям, тя си ма би. То верно, че скоро да си купила ясно. Бре, този егар колко апе има? 439 ми набих 900 султ. Добре, егар дрока. Той май реворкнат. Мисъл, апдейтнати. Да, апдейтнати. Ти го нямаш преди. Мисъл, след новия пач, нали там замитли и най-дрейковете. Вау, тук има гъба. Омага. Не сещам да съм оставил. О, гъбата ми има move on speed. Ооо. Това е... Това го забелявам за първ път, за кое е move on speed, къде даже и не се движи. Could you ban the team of future before planting land? Така, така, така. Добре, ще тряска ми гъбички на всякъде. Не знам, що просто... О, 503 move on speed, хора. Не е малко. О, сега. Майко! Мамо! Танка избяга на малко. Екс дрингъра е спаси смисъл. То не биш никакъв демидж, как са ти вей. Смисъл то буква. Ужасно многото демидж, ама... Вау! Това е демидж, както взете хора. Сколко малко АП. Лич бе наш растут на тим АП. Гледайте. Блять, само правильный хипитар. Вау! Мага. Инсейн. Не пас както спаме като през 5 секунди. И не бас спаме. На ренгарчко общо му. Няма ведос. И няма мана. Мани. Вау. Пожелавам да живееш. Просто пандата пръска от всякъде.
To je da si panda. Oj, se hora. I se ja pričustam če ima... Nije, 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 nije. S koga ti imam 17? A, fuck, gubite mi. Dobre, tora te nade, pijete. Толку слизи то се. О, ренгарчу, ренгарчу, хора. О, what the fuck, тази бейска атака. Dobre, si idem stina pena, kaj? Mislim, če napravim pomalo. Ti, tvoje si škut me, hora. Nadjam se, da bi haresal. Abonirajte se. I čau.